Здравейте, приятели! Днес ще говорим за знамението на коронавирус. Едно от исканията към Исус е да покаже някакъв знак, някакво знамение, че Той наистина е Божият пратеник, освободителят. За духовните противници на Исус, неговите чудеса не са достатъчни. Недостатъчно Той да лекува хронично болни хора, да отваря очите на слепи, да връща слуха на глухите. Не е достатъчно, че Той възкресява мъртви хора. Те искат нещо повече. Не е достатъчно също и Неговия божествен характер, който има най-силна убеждаваща сила, че Той е Божия пратеник. Той е слезлият от небето Бог. И те отиват при Него един ден, фарисеите и книжниците, и отново го предизвикват. Дай ни знак от небето, че ти си Божият пратеник. Исус отговаря на това предизвикателство и казва: искате знамение, но няма да ви бъде дадено знамение, освен знамението на пророк Йона. Както Йона е бил 3 дни в корема на рибата, така и човешкият син ще бъде 3 дни в сърцето на земята. На второ място Исус казва: няма да ви бъде дарено друго знамение, освен това, което Йона направи. А то е, че хората от град Ниневия, езическия град Ниневия, се покаяха. Ето, само това знамение, само този знак ще има за това поколение, за съвременниците на Исус. Какво всъщност е знамението на пророк Йона? Йона наистина, разказва историята, е бил държан в корема на риба, колкото и легендарно да звучи. 3 дни. Така и човешкият син, казва Исус, ще бъде в земята 3 дни и след това ще възкръсне. И това ще ви бъде знакът, че аз съм този, който идва като изкупител на този свят. На второ място, Йона отива и проповядва в град Ниневия. Няма много желание, но подбуден от Божия дух той го прави. И тогава онези хора, езичници, приемат тая вест. Приемат, че техния град, ако не се покаят, ще бъде разрушен след 40 дни. Такава карантина, духовна карантина им дава Бог. 40 дни имате време за покаяние. И наистина, Исус Христос се възнася след 40 дни. И тогава става чудото. Големия знак. Тогава хиляди започват да се обръщат и да стават християни, последователи на Исус Христос. Какъв знак, какво знамение има нашето поколение днес? Това поколение, което живее в 21 век, 2020 година. Може би коронавирусът е именно това знамение. Този знак, който ни казва, че животът е нещо ценно, но същевременно той е твърде крехък. Не можем да го загубим всеки миг. Може нещо да се случи. И Бог ни говори. Бог използва този момент, тая ситуация, напрегната в целия свят, в нашата страна, в нашия квартал, да ни каже: има изход. И аз съм го предвидял. И това е вечен живот. Едно ново небе и нова земя. Приеми това, което се случва днес и сега, като един знак. Като едно божествено послание. Бог ти казва: приеми ме. Приеми ме днес. Утре може да бъде късно.